Така е. Сега е вашият ред. Какво? Не ви се иска да го чуете, а? Скоро ще ви натикаме всички в тинята. Свърши се с вашите подвизи и скития. Какви не варвари от край време са налитали земите ни, като мухи на мед. Та империята само това е вършила. Да отразява. Да избива диваците, които пие изтока. С наша помощ, доколкото си спомням. Бях момче, когато ромейските големци идваха през морето в Анагория да изсипе пред нозете на великия ми баща тежки дарове. Вземи, Патриция, кобрате, молеха го. Запази ни от варварска напаст. А като помислиш, нищо не е камара жълти търкалца срещу така голяма услуга. Ромеецо, дойде време да си поискаме истинската плата. Срещу заслугите на баща ми към империята, аз искам мизия. Proletta na ramoto mihitatna Živa изелена. И запомнете ханската ми дума. Народ без държава е обречен да изчезне. Слънце пак мечтите съживява, млади горещи, млади горещи, скоро е герьове. Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да вървим. Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата Орис пак да се преборим. Други пътища ще ни повика, заедно ще тръгнем, заедно ще тръгнем, дойде ли Гергьовден. И над нас мисли ще се посипят, мъката ще скрият, мъката ще скрият, дойде ли Гергьовден. Свети Георги, ще помолим с нас по пътя да върви. Свети Георги, тебе молим. Дай ни сила с нашата Орис пак да се преборим. Александър прибере духа. Никой не умирал толкова величествен ден. Дай ни сила, нашата
Велика България ще остане тук за винаги. Кръвта на моите мъртви войни. Люде! Преди години великият хан Кубрат повели българите да намерят нова родина. Вие изпълнихте неговата воля. Аз, хан Аспарух, обявявам тази земя за държава на българите. И нека тези, които идват след нас и носят нашето име, и обичат, и пасят. Казах. Беше година 6189 от сътворението на света или 681 от рождението на Христа. 2 месеца по-късно императорът на Византия подписа договор с българите и се задължи да им плащат дан.